Доброто на всички! Стига си викал! Доброто на всички! Добре дошли на Петър Цазарко! Днес ще едем само тръгва на храна. Докато вчера играх на PlayStation, един от бутоните на джойстика, както знаете повечето от вас, на самия джойстик има триумф. И не знам защо, но като играя, естествено съм и гладен, да? И си мислех, добре, какви триумфни храни има? Освен чипс. Та именно за това реших днес да направя това видео, в което да имам единствено само тригална храна. Което означава, че да, няма да може да пия нищо, защото няма тригални бутилки. Да, чакай сега го съзна. Да, ще се видим долу в колата. Мястото, където отиваме, не вярвам, че някой се събужда и си казва: о да, искам да отида на това място и да закусвам там. По никакъв начин не вярвам даже да намерим нещата, които търсим, но да, ето къде отиваме. Да. Гладни ли сте? Ай, на бензиностанция отиваме. Окей. Най-важното нещо. Идваме за... Ще да кажа курасани. Не, идваме за... Боже господи, идваме за сандвич, за триумфните сандвич. Единствено и само знам, че идват в бензиностанциите. И за твой късмет ги няма днес. Чудваш ли се с моя късмет, какъвто е? Любимите ми сокчета. Ice tea, please. Please. Спонсор. Нямате ли на витрината? Няма ли да имате на витрината? Къде е това знак? Къде да видим? Да. Къде е? Няма. Нищо. Какво стана? Първо нямаше сандвич. Второ, на касата жената се провика така и каза, че не може да бъде заснемано нищо в бензиностанцията. Което го разбирам. Но нямаше вънка никакви знаци, нали, да има забрана, но ей, трябва да уважаваме хората. Да, отиваме на друга бензиностанция. Така, отново сме на път. Добре дошли на експедицията, или по-точно в търсенето, не на потънал кораб този път, а в търсенето на изгубените сандвичи по бензиностанциите. Как се казва? Как ми е експедиционното име? Зарко Търсачовски. Зад камерата е Йоана Търсачовска. Искам тия сандвич, окей? Да. Тук също нямаме забрана за снимане. Така... Ето ги на витрината там. О, дали са тригълни? Не. Ти ще говориш ли за мен? Днес не нямаме тук сандвич също. Извинявай, търсим специфични сандвичи от тия тригълните. Имате? Няма, нали? Не, не. И от кога ли нямаме по бензиностанция? Ние нямаме на тази станция, иначе на другата станция на Пакаси на Тетина. Аз мисля на другото колело да отидем. Да. Оттам съм ял. Благодаря. Чао, Ликден. Ядем съм много с кисели краснички. Имаш един шумка и напава ви казвам са много вкусни. Но забавно как буквално по-лесно намерихме потънал кораб, отколкото да намерим сандвич. Бензиностанцията. След 15 минутно каране, задръстване... Защото ти избра най-далечната. Виж кога ми е логиката. Що ме най-далечната, значи излизам извън Бургас. Което предпоставя единствено и само едно нещо. И то е, че хората трябва да пътуват, нали така? Който отива извън Бургаска бензиностанция, значи пътува, значи трябва да има и храна. Има сандвич. Yes. Okay. Кое ще ти избереш сега? Гледай колко много бензиностанция. Толкова много избор. С филе и ементал, където е. Да. Чао, Лиден. Чао. О, майко мила. Доживяхме го. Накрая. Хора, три ли бе? Три бензиностанции. Я.
миризмата не е окей. Няма е мука. Не. Не изглежда лош. Какво хрупка така? Има голямата, която е кисела. Замества си киселите краставички, които ги няма. Това е нещо, което не бих купила отново. Сейм. Между другото, в момента още студента, не си за вас, както знаят, аз ставам много рано. Още не съм ял, това ме е закъската. Заповядай. Не мисля, че мога по-израм. А защо се нахаках тук, не знам. Да я мокра сандвич. Мокра сандвич. Окей, ще се видим за обяд. Сладоледът? Тръгъл ли ти? Не. Сигурнам се. Кръгла топка. Е, няма да е на топка, ми ще я навихам горе. Като лайнейнс. Да. Лайното е вид триъгълник, нали? Да. Мисло, виж, ето това е едно примерно. Не е ли? Еми, да. О, тотата е триъгълник. Ми да. Аз чак сега го усъм. След 15-минутната ни разходка, аз огладнях отново, защото той стана вече първо, че не ме наяди, второ ми разочарова. И мисля, че трябва да хапнем нещо. Колко е часа? 3. Време е за обяд. Ти знаеш ли, че аз казвам 15 минути, защото гледам часа и то е 15 часа? Вау! Ти гра в топи, счетате се като триъгълник? Не, разбира се. Това е квадрат, не мога да го ям. Ще го ще с мен. Уел. Не, значи ягода в чизкейк. Обаче пицата е кръгла. Да, но парченцата са триъгълни. Ако ги нарежат. Те ще ги нарежат. Ако не ги нарежат, значи не мога да ям? Да. Ти какво стана, мило? Аз така, тук се гърча само с триъгълни храничките. Вече винци си зе. На здраве. Ако беше триъгълно, ще ще да си вкусваш. Кое? Е виното? Да. Виното да е триъгълно. Не. Няма как да стане. Да, много ясно. Благодаря! Не, ние благодарим. Чао! Благодаря. Окей. Триъгълник е, що ме търми, значи мога да го ям. Мисля, че разбра. Как си убира отстрани? Е, много ясно. Благодарим! Еее, дали... триъгълна! Yes! И това ли е вкусно? Тази чиния цялата е за вас. Така че взимайте си. Аха! Всичко се изяде. Дори и тука. Оооо! Си го обрах с лъжичката. Всекво ще идем? Тъмън се наобядвахме. Не, аз трябва да знам кога е следващата ни храна. За вечера. Окей, ще се видим като е време за вечера. В момента е 9:30 и току-що направих поканки. Да, не са за мен. За мен обаче има Амрено Лайон, който го взехме от Юа. Обичайното за нас. Направо две кошници за нас. Да. Ще вечеряш с закуска? Ако може... О, това е триъгълник? Това е триъгълник. Не, това не е триъгълник. Не, това е триъгълник. Не, просто е с заоблен, но е триъгълник. Не е триъгълник. Няма да го ядеш. Това е заоблено. Виж каква е случайно с любимата ми закуска от Nestle Lion. Моля ви, спонсорирайте. Също така имаме и Toblerone. С закуска. Йее, яде ли че си такова нещо? Не, ядахме пица. Да. Това е триъгълно. Е, това ако ми кажеш, че е триъгълно, а това не е, не знам. Добре, не. Кашкавал може да ядем. Това изглежда много вкусно. Това е триъгълник, бе? Щупам. Не. Сигурно? Да. Ако го погледнем по тъгъл, е триъгълник.
Това въобще не е триъгълно. Добре, само проверявам. Е, това ми кажи, че не е триъгълно. Yes! И Doritos. Дори чупс не мога да се взема. Виж там, това не е ли триъгълно? Ооо, Doritos! Ама аз нямам чупс, забрах, че нямам чупс. Ще се напънеш за една нощ. Ще си го разделяме. Надъхах Илана да гледаме сериала Викинги и в момента е пуснат на телевизора. Това е уникално! Напугам тя. Брутално! Всички са изгорени. Не! Да. Ето той какво направи за мен. Супер изгорели пуканки. И ето аз като една добра дама му направих. Ей, изгорели са само отгоре. Всичките са. Значи, вижте колко съм добра и му поднасям лаян в един галон прясно мляко. На прясно мляко не мога да пия. Що да не можеш? Защото не е триъгълно. Да, но вътре е триъгълно, няма проблем. Не, ти вече си си почнал явно вечерята. Да, дорито си. Как е? Как е? Солено със сладко. Ужас. Любимата ми комбинация. Миля седи без течност, вижте го. Дехидратирания. Един лайк, една течност за завтра. Еее! Виж, справи се даже и вечеря да ядеш тръгълно. Да. Знаеш ли, че има бялото блевано? Да. Защо не взеха бяло? Нищо не се чупнява в България. И винаги съм се чувал какво е това вътре. Гуменото. Стиропор. Да. Може да се настаните тук и да гледаме Викинги. Ако желаете. Така че това беше края на видеото. Предизвикателство готино. Ако желаете още такива видеа да направим, моля харесайте видеото. Изключително ми помагате като харесате видеата и се абонирате долу. Също така за тези от вас, които искат, могат да изкупят от моя мърч. Долу ще има линк в описанието. Благодаря ви, че гледахте видеото. Peace.